Сега ще ви науча словесно какво е обема. Представете си скалата на курса като една разгъната стълба от 3 части, разгъната догоре. Взимаме втора сгъната стълба и почваме малко по малко да разгъваме нагоре с 3 стъпала, примерно, после връщаме надолу с 2 стъпала, после с още едно, после с 4 нагоре. Това символизира плаването и колебанието на курса. Дължина между всеки 2 стъпала ще бъде най-малката порция обем за височина на стълбата, което е фиксирано в разстояние от едното от другото стъпало, фиксирано като се заклещва в долното стъпало с планките. Ако вдигнете с 2 стъпала стълбата, получавате курс 2. Ако после вдигнете с още един обем от порция 3 стъпала изведнъж, ще получите курс 2 плюс 3 равно на 5. Но ако после я свалите с обем 2 стъпала, курсът ще стане 5 минус 2, 3. Всяка стъпка от слагане и махане на порция се чертае отдолу на хистограмата на обема. Ако разглеждаме 5-минутни свещи и вдигнете един и същ обем височина от 2 стъпала разстояние за време 5 минути и после го свалите на 2 пъти по 50% всяко стъпало и всяко стъпало го сваляте по 5 минути надолу, тогава имаме един прибавен и 2 махнати еднакви обема, общо 3 обема. Тогава на хистограмата ще се изобрази правоъгълната зелена свещ и после на 50% 2 кутийки до нея. Като правоъгълната свещ ще бъде за 5 минути, една 5-минутна, която ще е скочила с 100%. Другите две свещи ще бъдат също 5 минути, но за 5 минути 2 пъти по-лениво действие, по 50% сваляне от курса на първата свещ. Това е.